Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова и съм щастлива да сме отново заедно. Днес ще говорим за плана за имунизация и за ключовите назначения на бъдещия президент на Съединените щати Джо Байден. Ще разберете и как Европа координирано ще се бори с тероризма. Това след малко. Преди това вижте другите важни събития в 2 минути, събрани от международния редактор Теодора Гатева. Заразените с COVID-19 по света се увеличават. Само в Европа броят им надмина 20 милиона души. От днес до 5 януари германската провинция Бавария въвежда нови по-строги мерки. Затяга се режимът в Дания, където няма да работят заведенията, музеите, театрите и кината. Австрия и Франция обмислят дали да оставят действащите ограничения, въпреки наближаващите празници. Първите ваксини Pfizer-BioNTech пристигнаха в Израел. Отвъд океана, избраният за президент на Съединените щати Джо Байден обеща през първите 100 дни на управлението му да бъдат вакцинирани 100 милиона души. Лондон и Брюксел в търсене на споразумение за бъдещите си отношения 3 седмици преди изтичането на преходния период за Брекзит. Британският премиер Борис Джонсън замина за Брюксел, където ще се срещне с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. В Туитър тя написа, че с нетърпение очаква разговорите и изрази увереност, че споразумение все още е възможно. Преговорите за бъдещите отношения между острова и Европейския съюз са в застой от няколко месеца. На 1 януари Великобритания става трета страна за общността и липсата на търговско споразумение може да създаде редица проблеми. Полша и Унгария са постигнали споразумение с Германия, която е председател на Съвета на Европейския съюз в момента и ще отменят ветото си върху многогодишната финансова рамка на Евросъюза. Споразумението трябва да бъде представено на лидерите на 27-те за одобрение на срещата на върха в Брюксел на 10 и 11 декември. Това ще сложи край на недоволството на Варшава и Будапеща, които реагираха остро на обвързването на отпускането на средства с върховенството на закона. Ден на траур в памет на френския президент Валери Жискар д'Естен. Знамената на обществени сгради са наполовина свалени. От 12 на обяд в много администрации беше запазена минута мълчание в памет на Валери Жискар д'Естен. По желание учителите можеха да проведат беседа за него. Дните на национален траур са рядкост във Франция. Валери Жискар д'Естен почина на 3 декември на 94 години заради осложнения след преболедуван COVID. Министерството на външните работи разпространи декларация, в която се казва, че време е правителството на Република Северна Македония да се откаже от манипулативната теза, че България оспорва правото на самоопределение и идентичността на гражданите на Република Северна Македония или правото им да наричат езика си както пожелаят. Днес продължават дипломатическите сувалки и преговори между страните ни. Утре специалният пратеник на Скопие у нас ще бъде прият от министър-председателя Борисов, президента Радев и лидера на БСП Нинова. Преди малко той разговаря с министър Захариева. Вижте подробности. Проутвърждавам готовността на българската страна за продължаване на разговорите за намиране на устойчиво и дълготрайно решение на оставащите отворени въпроси в двустранните отношения, както и за намиране на изход, който да отвори пътя на Република Северна Македония за одобрение на преговорната рамка и за стартиране на реални преговори за членство. Искам да подчертая, че неправилно това се нарича вето, защото това е неодобрение на преговорната рамка. Няма съмнение, че за съжаление по-настоящем се намираме в деликатен етап от своите отношения. И двете страни изпитвам разочарование от това, надявам се. И разочарование съответно и поради факта, че преговорната рамка не беше одобрена към този момент. Както е добре известно, в основата на нашата позиция стои неизпълнение на договора от 2017 година. Да го изразя своето задоволство за конструктивните разговори. Имавме повеќе од еден час тетате средба, потоа заедно со државниот секретар во нашето министерство Зоран Попов, имавме на вистина отворени пријателски разговори. Убеден сум дека ја уверивме и министер Захариева и низиниот тим дека сме решителни во намерата да го имплементираме договорот за пријателство и соработка. Барам инструменти,
ако тоа е патната карта, роудмеп, патоказот, верувам дека тоа ќе може да биде алатка каде што ќе ги мериме достигнувањата во периодот кој предстои. Признаваме дека е нарушена довербата. И каме на друга тема. Светът с особено внимание следи оповестяването на имената за ключови постове в администрацията на Съединените щати. Но през океана като че ли повече се вълнуват от плана за вакциниране, който Джо Байден обяви и смята да изпълни още през първите си 100 дена в Белия дом. По темата започва разговора ни с Симеон Гаспаров. Здравейте, господин Гаспаров. 100 милиона вакцинирани за първите 100 дена. Това прави по 1 милион души на ден. Амбициозен план на Байден. Как го посрещнаха в Америка, където броя на заразените е около 15 милиона, а починалите са около 285 хиляди? С много голяма радост го приеха. Искам да кажа, че положението в Съединените щати наистина е много тежко. Тук на ден умират над 2400 души. Първите 100 дни за всеки президент са нещо като символ, запазена марка на президентството, на който и да е президентски, американски президент. Така, например, за първите 100 дни Рейган намали данъците на богатите. Обама направи здравната реформа. За първите 100 дни Байден е предприел нещо много оптимистично, но дали то е реалистично? Искам малко да дам едно уточнение, защото много колеги се подведохме, че всъщност за първите 100 дни той ще може да вакцинира 100 милиона души, което няма как да стане. В изявлението си той каза, че ще отпусне 100 милиона дози, което ще рече, тъй като за да вакцината да е функционираща, на теб ти трябва два пъти да бъде вакциниран. Това ще бъде 50 милиона души. Това е вече реалистично и върху това наистина може да се каже, че той прави много сериозна стъпка към първо здравето на хората, защото нямаш ли здраве, ти нямаш нито икономика, нито национална сигурност, нямаш изобщо държава. И второ, че той иска да разчита на експертите в своя кабинет и това е много голяма крачка напред. Да. Той обича явно числото 100, защото призова американци да сложат и маски за 100 дена. Слагнахат ли маски вече, въпреки че още не е стъпил в длъжност? Хората слагат маски още и по времето на... И сега слагат и по времето на Тръмп. Аз виждам, хода често до Чикаго. Аз не живея в Чикаго. Към 60 км съм от Чикаго, но често хода в града. Почти няма хора без маски, което е един много добър знак. Отделно ти не можеш да влизаш в нещата или ти не можеш да влезеш без маска в нито един магазин, нито една банка, нито едно учреждение. Проблем е, че училищата все още са затворени. Това изнервя младите хора. Много бизнеси работят на намалена работно време. Изобщо трудно е, но искам да кажа нещо оптимистично, специално за българската колония в Илиной. Вече току-що съобщиха, че са пристигнали 109 000 дози ваксини, които ще помогнат да бъдат вакцинирани 54 000 души на територията на щата. Добра новина. Да обърнем сега внимание и на обявените назначения на бъдещия президент, тъй като че ли се следят с по-голям интерес извън Съединените щати. Какъв сигнал дава Байден с проекта си за кабинет? Това, което той каза и което той изпълнява е следното. Искам да върна лидерството на Съединените щати в света. Искам да обединя хората по света, за да се справим заедно срещу трудностите, които са пред нас. Това са много символични думи. Кабинета на Байден... Искам да кажа нещо много важно. Американските президенти, колкото и така странно да звучи, имат много повече сила вън от страната, отколкото вътре в страната си. И Байден дава знак, че дори и вътре в страната нещата да не потръгнат с неговото президентство, той ще продължи да настоява за заздравяване на позициите със страните от Европейския съюз, НАТО и останалите партньори на САЩ от западния свят, но така също ще търси начин за сближаване и с Русия, и с Китай. Като че ли
Да, като че ли най-коментирано е назначението за министър на отбраната по нашите стандарти или дефенс секретари, генерал от резерва Лойд Остин. Видяхме го и на картината, която показахме. От една страна, защото е военен, и от друга страна, защото е и първият цветнокош, който ще бъде шеф на Пентагона. Да, генерал Остин е много интересна фигура. Това, че е от малцинствата, че е чернокош, е много голям символ, знак, тъй като много хора от малцинствата служат в американската армия. Те са служили не само сега, и в Първата, във Втората световна война. Така че това е добър подход. Но дали генерал Остин е най-правилният, вече тук става една въпросителна. Защо? В момента ние, докато говорим, излизат в медиите в Съединените щати новини, че генерал Остин се е провалил в своята операция, когато е бил главнокомандващ на войските в Близкия изток, американските войски. Тогава, по време на кризата в Сирия, Барак Обама отказа да изпрати войски и на генерал Остин даден бюджет от $500 милиона с цел да сформира армия от несъгласни сирийци с режима в страната и да го свалят. Но генерал Остин се е провалил в тази операция. Нещо повече, оказа се, че когато той е бил главнокомандващ, той не е давал напълно достатъчна информация за това колко опасно и силно се развива терористичната организация ISIS. Това са неща, които могат да бъдат сложат една така петно върху неговото резюме. Отделно има и един друг проблем. Генерал Остин е не минал 7 годишния период, от който той е носил униформа в Съединените щати. Човек, който взема тази длъжност, би трябвало да е цивилен. Но това не е безпрецедентен случай. Преди години генерал Матис беше сложен, също не бяха минали тия 7 години период, нали, от Тръмп, и той се справи много добре. А също така и един друг генерал, който пък изправи, помогна Европа да се изправи на крака след Втората световна война, е заемал този пост генерал Джордж Маршал. Има така, генерали, да, има генерали и генерали, ще следим това развитие. Обърнахте ми внимание на корицата на Вашингтон екзаминер. Макар и с амбициозен екип и планове, бъдещия президент изглежда ще има доста ограничения в своите възможности. Не само ограничения, той ще бъде буквално вързан, ако... много голяма планина е изправен от проблеми, е изправен Байдън. Първо, Конгресът, демократите изгубиха позиции в Конгреса и вече в Конгреса има няколко така допълнително републиканци. В Сената, другата институция, нещата са сложени на везни. Още нищо не се знае. Ако, примерно, на 5 януари републиканците спечелят изборите в Джорджия, това означава, че демократите отново ще бъдат малцинство и почти нищо няма да може да бъде прокарано. Тогава той ще бъде, как да ви кажа, един президент без армия. Но Джо Байдън е много голям стратег. И преди да го приемат Джо Байдън като президент, той е сенатор. Байдън много разчита на своите връзки, които той е имал и има с републиканци, от които биха го подкрепили в някои от неговите проекти. Разбира се, за да се стигне до тук, той от своя страна ще трябва да направи някои, така бих казал, отстъпки, за да могат да потръгнат нещата. Да. Много е сложна ситуацията пред него, изправена пред големи трудности. Може ли съвсем накратко да хвърлим поглед върху един друг казус? Имаше коментари дали президента Тръмп ще даде имунитет срещу съдебно разследване на най-близките членове от своя екип, на членове на семейството. Има ли развитие по тази тема? За сега всички казват, че това е територия, която никой не е
изследвал и за първи път ще бъде тествана нещо като полета на Луната на американците. Не знаеш какво те очаква. Но, каквото и да се каже, в негово право е да помилва който си иска. И той може да го направи. Проблемът е, можеш ли да помилваш някой за престъпление, което не се знае извършено ли или не? Това е вече казус, който те първо ще отговорят. Има развитие, разбира се. Ще ни разкажете друг път за него, защото това наистина е голям въпрос. И ще го следим. Благодаря ви, Симеон Гаспаров, пряко от Съединените щати. И отново към Европа и общи за страните ни теми. След последователни случаи на терористични атаки, Европейската комисия разглежда координирани действия как да се справи с предизвикателството. Отговорът е системни проверки по външните граници, записване на засилване на полицейското сътрудничество и обмена на информация, създаване на мрежа от финансови следователи. Това са само част от мерките. Еврокомисаря по вътрешните работи Илва Йохансон каза пред кореспондента на БНТ в Брюксел, че България се справя добре в опазването на външните граници и се надява страната ни да стане член на Шенген. България върши добра работа, когато става дума за защита на външните ни граници. Разбира се, това е част от отговорностите на държавите членки, но това, което ние можем да направим, е да осигурим добра свързаност на системите, така че да можем предварително да проверяваме всеки човек, преди да е пресякал нашите граници, за да знаем, че даден човек представлява заплаха за сигурността и да предприемем действия. България вече е част от Шенгенската информационна система. Миналата седмица имахме форум, посветен на Шенген, на който стана ясно, че разширяването на Шенген е една от темите, които предстои да разглеждаме. Надявам се България да стане член на Шенген, но за това разчитаме на съвета. Мисля, че дискусията миналата седмица беше добро начало. Една новина за киноманите. Легендарната Мерил Стрип за пореден път доказва, че никога не е късно да опиташ нещо ново. Стрип, заедно с известните си колежки Кендис Бърган и Даян Уист, заснеха уникален филм. Той е базиран на истинска книга, но няма адаптиран сценарий, заснете от Стивен Содерберг, при това не с традиционните кинокамери. Целият филм се развива на круизен кораб, който наистина пътува от Нью-Йорк към Европа. Написани реплики няма и почти всичко е пълна импровизация, плод на нашите перфидни въображения, както казва Стрип с усмивка. Нейната героиня е популярна писателка, която ще получи голяма литературна награда. По време на пътуването има право да вземе със себе си трима души. Тя избира двете си най-стари приятелки и племеника си. Как приключва всичко това, ще стане ясно на 10 декември, когато е премиерата на филма. Believe Alice and her book determined your whole life? The consequences on my life of her actions were unacceptable. Две седмици преди Коледа британската кралица Елизабет II беше домакин на прием в двореца Уиндзор. Събитието беше в чест на работниците и доброволците, които са на първа линия в борбата срещу COVID-19. Това беше и първата публична изява на кралицата заедно с престолонаследника принц Чарлз и останалите членове на кралското семейство от месеци насам. Уиндзор беше и оркестърът на армията на спасението, който изпълни няколко коледни песни. Това беше всичко за днес. Сега останете с България в 60 минути и Мира Добрева. Ще се видим отново утре. До тогава винаги може да хвърляте едно око на нас и онлайн. Всичко хубаво, довиждане и бъдете здрави!